Добре дошли, столетовци, в община Симитли! Гостите, да посрещнем новата година, да си честитим! И кукерите да посрещнем, мале! Айди, бурка! Айди, дъще! Слагайте! Слагайте всички хубави гости на трапезата! Айди, че изрина, че никой са и тяша дой отгоре! Мамо, ма! Ма къде е то, моя чимума? Ама те преди е крави тича, ма! Юницата, юницата, майко, са и зателила! Ще чакам и зеленце! Айди, петимо! Тичай дъще да умиш ръцете! Айди, мъжо, да повярвай! Седни сега, че ми взето да реди! И да видим, да почакаме чистрината Саша Дой. Айди да ще си, майко, отсягай! Възрастна си цял ден, ти ти меси, внучета гледаш. А, ега, иди, Димо, иди. Айде да ги посрещнем. Срина Миткоице, добре си дошли за много години. Години, живи и здрави. Живи и здрави. Добре сте дошли! Добре дошли! Я да ви носите! Тук! Служете, служете богатата и трапезата! Трината Миткоица от Дуна! Когато мати се върва! А до нашите сирици! А ти мога си ти! Ти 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 цял ден! Те е крави! Айде, момичка, старайте! Добре дошли! Айде, ще чакаме кукерите! Айде, на здраве сега! Кой фото дал, кой дал? На здраве! Димо! Вижте, срината Миткоица! Дъщерята порасла вече! Ще я вземем за машни би! Малка, малка! Ай, кукерите идат! Чувам, чувам, от горе на край идат! Скъпи приятели, наблюдаваме спектакъла на кукерска група при народно читалище Христо Ботев, село Столетово, община Карлово. Е, кукерите, гледай! Ти пак!
бъдете истински човек. Играйте кукери! Молете злото! Да бъдат хората честити! Играйте и молете злото да има здраве и берекет на земята! Всички!